дофинансиране, по-точно с захранването на извън бюджетната сметка за информационния център. Защо нашата група гласува против това решение? Предполагам, че на всички, които са били в зала, стана ясно. Това защото ние попитахме кое налага това захранване на извън бюджетната сметка и кмета каза, че ще отговори след колко? След 10 дни. Няма значение. След... Но решението предстоеше да го вземем днес, не след 10 минути, а след 10 секунди. Не мога да допусна и съм убедена, че нито един от колегите ми не иска да допусне в един бъдещ момент да си даде сметка, че е гласувал решение, за което въобще не е имал представа за какво и да реч. Защото тогава ставаме категорично смешни. Самия проблем, ако искаш да обясниш за проекта, то нека взема целият кинезис. Ние вече имаме гласуване за подобно нещо. Опитах се да обясня отрицателния вод, в смисъл такъв, че ние по никакъв начин не трябва да бъдем разбирани, че сме против функционирането и създаването на условия за нормално функциониране на областния информационен център и за това да могат хората там да работят спокойно, да получават заплатите си и така нататък в рамките на проекта, който се финансира. Тъй като става въпрос за проект, по общите принципи на изпълнение и управление на проекти, няма логика да се получи такава необходимост, каквато в момента ни беше представена. Просто защото... материала не пише защо да са необходими тези защото пари. Защото ние през февруари гласувахме 55 000 захранване на сметката, което беше логично, нормално, защото проекта стартираше и е нормално да, за втора фаза хората да имат нужда от средства, докато програмата се завърти, докато се получи авансово плащане и влезе в ритъм схемата. И се разходваш средства, правиш междинен отчет, валидират ти се разходите, получаваш следващите и така нататък и така нататък. И затова попитахме какъв е проблема. Имаме невалидиран отчет, т.е. имаме някакви проблеми, но ако това е така, означава, че тия средства, които ние сега ги предоставяме, се крие риск да не бъдат възстановени, защото не на 100% управляващия орган е длъжен да ти валидира разходите, ако ти по някакъв начин си нарушил някакви общи условия на договора. Или нещо друго се случва. И тъй като имахме притеснението, че е възможно проблема да идва от това, че отново да става дума за некомпетентност в управлението на общинската администрация, защото всъщност мисля, че общинската администрация управлява проекта като ръководител на проекта, счетоводител и така нататък. Но не ни беше даден отговор какъв е конкретният проблем, който налага за втори път да се прави финансиране. Събрани двете финансирания правят около 100 000 лева, което е една трета от бюджета на проекта. Тоест ние на 100% финансираме целогодишната дейност по проекта. Аз цитирах, той е за 3 години, 16, 17, 18, затова си позволих да цитирам и точките от договора, в които се казва, че 20% може да се получи авансово плащане, след това поне един път в годината може да поискаш междинно и задължително в края на годината трябва да направиш годишен отчет. Силно притеснително, събирайки всичките тези факти, не прозвуча невъзможността да се даде отговор в залата, нито от комисиите, които реално отговарят това е материал, който е управлението, да, нито от самата администрация. А може би, ние силно се надяваме, че става въпрос наистина за някаква рутинна причина, която е извън така контрола на общинската администрация, но е редно да знаем каква е тая причина, иначе звучи някак несериозно да гласуваш предоставяне на пари, без да знаеш кое е довело до това. С оправданието, че те ще бъдат върнати. Ама кой гарантира? Нито някой представя кратки отчети за изпълнението на тези проекти, които авансира ние до момента да с решение общинския съвет. По наше решение, с което сме предоставили някакъв заем или финансиране в формата на заем по някакъв проект. За това, че парите вече са възстановени на общината му и че има определено изпълнение на определена степен такива, каквито са необходими по проектите. Тоест, общинският съвет не получава такава информация. Искрено се надявам след тази пресконференция и след днешното заседание да започнат
да ни дават информация по този въпрос и да се отчитат и да не изпадаме повече в нелепите ситуации, в които да идват журналисти от извън Видин и да ни задават въпроси за нещо свързано в общината. Аз имах отговор, на който много странно реагирах. Аз казах, че не зная и никой не ме е питал. И му питаха, ама как така не знаете? Но вие сте една от най-големите групи в Общинският съвет и нямате информация по този въпрос. Да, има много неща, които се случват в общината, за които ние нямаме информация. Защото там достъп има кмета и неговия екип. Може би някои общински съветници, но определено не е групата на един за промяна. И когато поискаме такова нещо, затова не искам лични персонални отговори само. Аз искам отговорите да бъдат давани на този общински съвет, за да може да вземаме информирани решения. Надявам се, че това в един момент ще може да се случи. Имаше, разбира се, и други точки от дневния ред. Сега, Вартан иска да ви кажа нещо, което е много важно и смятам, че трябва да го изкоментираме, защото поставя цялата ни група в доста нелепа ситуация. Аз преди малко казах, че това, което се случва с машините за сметоизвозване, има аналог и аналога е следният. Не може да се появяват. За мен е недопустимо по отношенията на община Видин в националните медии да се появяват заглави от типа на най-бедната община в България. Взема мирни машини под найем за 200 000 лева. Защото следващото заглавие може да бъде най-бедната община в България. Си взема техника за сметопочистване и сметоизвозване на стойност 1 милион 200 000 лева, като приключи поръчката, примерно, вместо да си я купи за 2 милиона. И тези неща са абсолютно свързани. Аз не мога да разбера защо трябва по този начин да ни цитират и да ни говорят, но това е явно защото така постъпваме. Казвам постъпваме, т.е. постъпва общинската администрация. Ние лично нямаме обяснение на това нещо. Вартан може да каже това, с което е по-запознат по случая. От няколко дни на шумя по време с услугите принтери и сканиращи устройства. Честно казано, както колегите ми, така и аз нямахме представа така с ирония ще кажа какви ги върши кмета. Наложи се набързо да се запозная с подробности и се оказва, че някой с удоволствие подвел кмета и кмета с удоволствие се е подвел. Ако разбирате какво имам предвид, че общината има крайна нужда от 9, да, ултрамодерни, може да се каже, машини. От тях, доколкото разбирам, 8 черно-бели и една цветна машина. Аз убеден съм в едно, че около 10-15% от служителите на общината носят на гърба си останалата бройка, останалия процент. И не съм сигурен, че тези хора, за които са закупени тези машини, ще знаят да ползват всички екстри на тези супер ултрамодерни техники. Аз познавам хора в община Видин, които наистина, повярвате, затрудняват се да натискат копчето, за да се ксерокопира, камо ли да използват абсолютно всичко, което е инсталирано в тази машина. Аз не вярвам в бройката, която се казва, че годишно ще бъдат изпринтирани, сканирани толкова 100 000 бройки хартия. Около 600 000 черно-бели и 90 000 цвети. Какво стана? Изведнъж започнахме да работим. А като има такъв капацитет, защо до сега не сме работили? Като има такъв капацитет, защо сме още с такива задължения? Може би кмета има идея, може би тези машини ще ни изкарат от кризата. Може би тези машини ще направят живота ни много по-пълнотим в машината. Но аз не вярвам. Да, може би наистина те ще сканират хубав живот. Да. И ще ни изпринтират. Така. Аз не вярвам на всичко това. За мен тази завишена 4-кратно цифра е, как да кажа, за да не обидя кмета, безхаберно престъпление да харчеш такива пари. Когато, както казах и в интервюто си, имаме проблем с питейна вода, хората не могат да пият вода или да се къпят. На вечерята на 2017 година не могат да се къпят, разбирате, става просто за обикновена човешка хигиена.
има квартали, има улици, където асфалтът е, асфалтът е нещото, което децата вероятно пишат до Дядо Коледа да получи. Да, аз образно казвам, със сигурно казвам. Но разбирате ли, изведнъж 200 000 лева за 9 принтера, които какво ще... Какво, не може ли да бъдат 2-3 толкова скъпи и останалите да бъдат по-ефтини? По-ефтини и те пак ще свършат работа, защото част от тези служители, аз не обиждам всички, обиждам само тези, които са некомпетентни. Част от тези служители ще заобикалят тези машини като нов хладилник, нова готварска печка, те няма да различават толкова. Всъщност, извинявай, Бартане, основният проблем е, че това също е продължаване на една практика за вземане под найем. Защото доколкото моята информация се разпростира, тези ксерокопирни машини всъщност фигурират в община Видин, има ги и те са вече били вземани под найем за един такъв период от време. Тоест, най-бедната община във Видин вече си е платила веднъж един такъв пакет найем. И сега ще платим втори. Няма по-скъп ксерокс, мултифункционален, черно-бял от 5000 лева. Това е цената, която получава моята фирма за такава машина, със съответната отстъпка като за по-голям клиент. Убедена съм, че общината може да ги купи и на 4500. С ДДС ще стигна там до 5 и нещо. Това е положението. Не е нормално при условие, че можеш да купиш тези 10 машини, 9, да речем са 10 за 50 000 лева, да ги вземеш под найем за 200. Също така преди малко, преди да започнете да карам да сметнете 690 000 копия, разделете ги на 280 работни дни и ще се получи, че на ден в общината се копират и сканират мултифункционално и разпечатват едни 2400 копия. Аз съм убедена, че това е невъзможно и ще ви кажа защо. Защото господин Герго Гергов и господин Пламен Трифонов въведоха практиката всяка група в Общинския съвет, ние сме 5 в Общинския съвет, да получава по един пакет материали за заседание, само на хартия носител. Всичко останало се изпраща по имейлите с обяснението, че ние вече започваме да функционираме като една електронна и модерна община. Това обяснение съм го получила преди 5 години. Днес, 5 години след това, се оказва, че модерната електронна община за тези 4 плюс 1, за тези 5 години е изразходвала повече средства за консумативи и за хартия, отколкото тогава в предходните мандати, когато на всеки общински съветник и на всеки един журналист, вие присъствате тук, помните ли времето, се раздаваше по една купчинка с материали. Така както са окончателно одобрени заседанието на общинския съвет. Няма обяснение за това нещо. И не може да не ни тревожи практиката за пореден път да влизаме в един, дали едногодишен или 4 годишен договор за найем, без значение. Въпросът е дали преди да се подпише този договор сме помислили за дългосрочният ефект върху бюджета на общината, за който казваме, че формира общинската политика. И това е нещото, което нас продължава да ни тревожи. Ако някой от колегите иска да имате възможност, задавайте ни въпроси, извинявам се, че е допълни Бартан, но искам да ви стане ясно защо за нас това е безкрайно неприятно. Защото, повярвайте ми, нас ни слагат под един общ знаменател с всички останали общински съветници и с всички останали хора, които са свързани с общинската администрация. А възможностите и инструментите ни да въздействаме за това да се вземат малко по-различни решения и да имаме правилния краен резултат са изключително ограничени. Просто защото като предложим нещо в общинския съвет се засяга или кмета, или някой друг от ГЕРБ, или Пламен Трифонов най-вече, или някой такъв, силно се засягат от това, че предлагаме каквото и да е. И обикновено го отхвърлят по хиляди начини. Ще ви дам един пример, с който ще поздравя предходното управление на община Видин. Точка номер 11 от нашия дневен ред е точката, с която общината трябва да възстанови земите на един собственик по член 19. Това са земи, които не са били потърсени и са останали в разпореждане на общината. Общината не е собственик до поискване от техния собственик, ако такова лице и такова заявление постъпи. Оказва се, че през последните 13 години има такива 16 заявления постъпили,
т.е. приключили съдебни процедури, спорове и каквото и да е, хората са комплектовали документите, подали са си заявленията и са чакали, забележете, 3 години, за да каже общината, да бе, тя, земята си е твоя и аз ще благоволя да ти я върна. Ние днес отново върнахме това предложение, защото на въпросния човек просто му изтекли документите. Няма скица с валидност 3 години, нали, или 5. Въпросът е какво е правила предходната администрация и предходният председател на Общинския съвет, защо е задържал материалите, а това беше редовна практика, да те не са влизали по реда на своето постъпване в Общинския съвет. Похвално е, че днес все пак едно такова предложение влезе в Общинския съвет, след като човека се ожали няколко пъти в прокуратурата. Просто невероятно. Ето тези практики, аз искрено се надявам, всички ние искрено се надяваме, че ще престанат и ще престанем да ги упражняваме. Ами трябва ни съдействието от вас, журналистите. Няма как да се случи по друг начин. Просто няма да се случи. Трябва ни съдействието от всички граждани, за да бъдат максимално непримирими към това, което в момента се случва. Повярвайте ми, то не е особено добро за видим. За голямо съжаление, чертата се тегли след края на 4 годишния мандат. Но какво през това време ще се е случило в града ни, ние всички ще усетим на гърбовете си. Дадох ви примера, за да разберете по какъв начин се е работило. Притесняваме продължаването на онзи начин, на онзи метод, онова решение, което е взето тогава в предишния мандат. Защо го продължаваме сега? Защо начина, по който тогава се е правило нещо, продължаваме да го правим и сега, след като всички го отричахме и казвахме, че не е добър? Изведнъж се оказа, че той стана добър за настоящата администрация. Тук имам силно притеснение и бих искала да не е така. Ако имате някакви други въпроси, имаше други материали от дневния ред, заповядайте. Бяхме много изчерпателни. Имаме много неща, които да ви казвам, но нека да ги го направим на следващи срещи. Ако нещо конкретно по днешното заседание ви интересува, просто вече ще се опитам да си изтрия тези точки от главата, така че не мога да говоря по всички, но смятам, че това беше най-важното, което на днешното заседание, специално нашата група, и направи изключително силно впечатление. Ако нещо друго ви искате да попитате, в случай предлагам да завършим всички работата. Благодарим ви изключително много за вниманието.